Здравейте, уважаеми госпожи и господа! Кратичко искам да ви кажа нещо. Попадам на един нарекал се Ник Рай. Този индивид пише дълги, пространни текстове, претендиращи да са много интелигентни, да са философски и така нататък, в които обаче произвежда един буламач, една каша, с цел да повече хора да ги преласти, да ги съблазни и им внушава глупости от рода на това, че примерно поклонниците на Запада и поклонниците на Русия са абсолютно еднакви, провинциалисти били, прости били, идиоти били и така нататък. А умното било да презираш едните и другите и да застанеш над тях и така нататък. Това са абсолютни глупости, но вижте докъде е стигнала пропагандата. Аз този го наричам словоблудец. Това не е просто софист, това е лъжец от класа. И между другото той води диалог с всички, а пък са се намерили поклонници, прекланят му се, той е бил велик и така нататък. Виждате ли докъде се е стигнало? Благодаря.